Čestit rožden den, happy birthday to you, milioner zeleno i всички екстри. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta, happy birthday, regede degede dakta, regede degede da. Čakaj samo na sekundu. Ajde, pusti hak. Mamušino, prešli na muska. Kako li si jau? Da. Ajde. Dobro me, kak ti igram sa ove? Вие верно ли ми протекте тоа? Та тиктокркът. Та отива на училище. Четвърти клас. Ае, детската градина, група детелинки, прибирайте се. Майко. Кирка, кирка, да. Той направо лефна. Това по какво направи? Виж, в цял негов бок съм и пича не ми... Е, ти това е бата, как да стана? Виж колко е суп, виж колко е суп! Майко! Какъв си бот? Виж колко е суп, виж колко е суп! Оле-ле-ле-ле-ле! Ай, дай. Че тука си ебал, майко. О, майк! 30 пъти го казвам. Да! Ей, не влизай в стаята! До сега сме се ебали! Не влизай в стаята! Правя стори за Инстаграм! Наша голя! Вече съм го мушнал три пъти, повярвам го три пъти. Ао, чай, едно душче си сипам, майка ви деба, тъпа циганска, гледай маникюра, тук не му се е такова. Майка ти деба, мангал. Как ли изкарал парите? Ей, тук, на планината. Дум, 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 дай, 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 дай. После, почивка! Втори рун, давай! Дай му са, дай, дай, дай. Она е там с табелата, втори рунд на ринга, минава, показва втори рунд, така обръща се. Айде започва, трети рунд. Файт! Дън, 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 чукай, чукай, чукай. Оп, айде на Хрит, айде на Турция, айде на Гърция. Уайтлист и така. Една какичка, викаш. Она, она! Майко! Чайте се загледах в една курва, майка е... Ааа, какво правим с това? Ааа... Вече колано, леле, бех си сръбал през мозъка. О, наркотрафиканте! Ми като влезнеш в сервера и... така... Ааа! Май стая! Ай, дай! Купаеш, горе от цепеве, горе от цепеве, горе от цепеве! Майко! Бързо, пак се на... на рамо. Добре, гене, бо... боку! Бега, бе, дига ръцете, бега от ръцете. Уше, фляга, е! Пак ще го на рамо бързо. Бързо, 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 бързо! Ходи, убихай ти, хери. Айде, майка ти, дева, кука! Курда, куките! Газ, газ, кола не имаме, кола не имаме! Че ги махне, че ги махне, бе. Та, бързо, дай няма как да бегаме, нямаме кола. То... Е, няма, няма. Ропа си го как трябва, спука на гома са. Де си пада? Гирка ме
Izvinite, reci. Ale! Fas. What the fuck? А? Сега някой ако каже, че не прилича, направо го бамвам. А тя. Не ми пращайте такива, бе, бате, вие луди ли сте? Брат, не ми пращайте такива, майко! Е, бати с... Е, клъжа стане. Кай ми, като си на литър и половина водка, като си на литър и половина водка, и то ми е в дискотеката, бокука шивам педераски, кай ми, как да не го изтрескам аз в туалетната, бата? Да му кажа, яйла, ще сипа едно, и ето, аз за това ви казвам, бате, до къде стигнахме, бате? Данки Фарбиц. Гледай, бате. Това е ли гаджето ти, бе? Мас направо за мен ще си да взимам, бе. Сега трябва да играеш. Аз щом съм от телефоните, бия. Е, мутни, бе, кафун! Наду ми главата, бе! Това какво офи аз говоря по телефона, той ми наду главата. Блъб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 лъblъбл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 
линейката. Чули ма? Е! Момиче! Докторе! Е, сега ще ти ба майката ти, на мен ли няма ми отговараш, бе? Ма пред болницата ли си, къде си? Да, чай само тук преби един доктор. Аз ще... Ма не, аз ще открадна всяко ала, споко. Напиши си спал, е, сега ще бе. Честит рожден ден! Happy birthday to you! Милионер зелено! И всички екстри! Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta, happy birthday, regede degede dakta.